Ще ви покажа как да си направите сеанс с карти. Нали да викнете някакво духче си контактува така да питате въпроси. За целта ще ви трябват една свещ и карти. И сега ще вкара тия карти, които съм вкарал така. Купата е да, пиката е не, карото е може би и спатията е знам така. Сега ще спра видеото и ще ви покажа как трябва да наредите карти. Окей, хора, така трябва да е наредена сеанса, така сега ще ви покажа. Значи, трябва да разбъркате картите, зависи колко човека сте. Всеки трябва да разбърка по един път. И така слагате ръка върху картите. И трябва да усети коя карта е вашата. Така както вече купата е да. Това е не, това е може би, това е не знам какво е. Вече малко клача, но това не съм наречен. Малко путно. Също добре да ви кажа, че за да приключите сеанс трябва да поръсите със соло. Има ли тук някой с нас? Ще лош ли си? Може би. Убил ли си някой? Мачи умре. Ти били ме наранил, мой? Наранял ли си някой? Шит. Много лошо е умерено. Викай тая шматкаш, висиш на пирона. Саша, видиш батка как ще ми яде питоно. Викай го, читай ми, кинтите брато, всичките. Ей, колко ще си грозен без око. Лятото съм запал, не се бари дюните. От Бургас маймуните, чупи мети с кулите. Когато биш малко тренирал ли си футбол? Успокой се, Ешко, ще удара тежко. Слънче брак за баба, сливен материала става, Адидас представя, татуирана бригада фамилия. Загаза, после дай ми я, и на мене малко да я поеба. Викай го, питай ги, колко са, много са, от България ли си? Викай ги. Викай го, питай ги, колко са, много са, малко са, викай ги. Били нарганил някой още един. Викай го, питай ги, колко са, много са, малко са, викай ги. Какво бъдеще лишено? Да. Болница, Бургас, столица. Струва ли си някой?
Няма да знаеш. Ти... Ти млад ли умря? Май го питах пак. Не. След рождения ден ли почина? Да. Добре. Три. Ти би ли ме наранил? Аз му го питах пак. Може би. Според теб аз добър човек ли съм?